Започни тук и сега. Обичаш ли промените? Искаш ли да се изчистиш от нещата, които не те правят щастлив? Кажи да. Започни тук и сега да променяш живота си. Послушай интуицията си. Тя ще ти каже всичко. Да знаеш, че си избрал правилната посока, независимо от това, че ще има хора, които ще ти казват, че няма да успееш. Понякога има обстоятелства, над които нямаш контрол, но не се отказвай. Продължавай и някъде по пътя решението ще дойде. Постави своето начало, защото ти си важен. Заслужаваш да се чувстваш удовлетворен и пълноценен. Надявам се, чрез моите видеа да привлека повече хора, с които мислим еднакво, не само в сферата на бизнеса, но като цяло сме на една честота в мирогледа си. Моментът е тук и сега да се абонираш за канала ми, като натиснеш камбанката и ме последваш в YouTube. Пожелавам ти едно красиво ново начало.